кош пич? Нищо, добър ден, няма ли уа? Добър ден. И понеже вече ме издразнихче, може ли да си говорим на че? Може да. Здравейче. Здравейте. Еми едно кафе, моля. Няма ми кафе. Някакво разтворимо кафе, нямате? Няма ми кафе. Нали казах, че няма ми кафе? Какво имате? 5 капучина. Съболезнования за 5 капучини. Нима разбра правилно. 5 капучина. Имам и готови направени 5 капучинита. Ясно, да, сега ви разбрах. Не искам капучино. Имате ли тоник? Искам тоник. Аз да съм казала, че няма тоник. Какво казах? Нали? Казах, че няма кафе. Не съм казала, че няма тоник. Добре, не искам кафе. Аз казах, че искам тоник. И джин ли? Не, тоник. Само тоник. Тоник. И джин ли? Без джин, тоник. Само тоник. Неме! И джин ли? 2 ли? 3 ли? Един. Той без и няма ми тоник, някакво се разправяме. Ай, казвай, какво ще пиш, че бързам. Добре, някакъв алкохол ми дайте тогава. Някакъв алкохол. Алкохол, имате ли алкохол? Освен да удариш 2 чекиля. Не, аз вече ги спрях, защото се ослепява и... Че какъв ти е проблема да удариш 2 чекиля на екс? Текили! Не. Нали аз пикам чекиля? Добре, не искам текили. Не ще текили, не. Хубаво, защото ти без и нямаме. Добре, вие какво имате, бе? Вече наистина ми трябва нещо по-твърдо, така. Нещо твърдо има ли? Имам и бира. Твърдо не. Добре, каква бира предлагате? Имчиква. Течна, каква да е? В смисъл наливна, така ли? Тя нали цялата е наливна? Нали като си я вземеш, си я наливаш и я пиш, бе? Добре, искам една бира. Дайте ми една бира ми донесете. Добре, значи една бира. Ко ще идеш? Картофки, пържени картофки. Нямаме. Добре, какво има? Имаме чиква с мечи орехи. Тиква с какво? С мечи орехи. Как тиква с мечи орехи? Мечката е защитено животно. Не бе, не ме разбираш. Пчелин, мед и орехи. Ти български не разбираш ли? Ай по-бързо си ме бавиш. Знаете ли какво? Това е най-скапания ресторант, в който съм бил последните 20 години. Въобще не знам за какво си уредих среща точно във вашето мизерно място. Тръгвам си. Добре, нямаш проблем, сметката ти е 12 ля. Моля! 12 ля ти е сметката. Каква сметка? Аз не съм ял, не съм пил, ма. Така ли е? Климатчик ползва ли? Ползва. Телевизор гледа ли? Гледа. Додах ли ти тук на крака? Додах ти. Айди по-бързо и без това закъснях заради тебе за моята среща в чата с един мъж. Имате среща с един мъж от интернет, от чата, тука? Да, тук имам среща с мъжа от интернет. Той случайно да не се казва Петю. Да, той ми каза от чата, че се казва Печо. Знаеш какво, Миричка? Задръж ресото, обаче да знаеш, че той от чата няма да дойде. Той повече тук никога няма да стъпи, ясно ли? Не те разбрах.